специалния детали ще има много да ще е направена, но също е предвидена. Jaz konkretno bi vprašala direktorja, da li bo Kravčita Lea, pa to možno mi беше zastavljeno, сега според на всички ще бъде раздава. Така да ми отговорите дали го Kravčita. Ако го Kravčita, би се станала да седам на негово место сега. Treba, ясно, не е било дълго детали, нещо го рекал предходният колега, имаме суштински глобални проблеми, които ясно са видели кога било го Kravčita Lea. Ajde ne spomnam, če si dana, da znajte, to je така нещо, koje morozno šumistame mislene imenka na dosegашното ръководене и управление с град Битола. To je много здравословна вода. Би споменала дека две населби, градски населби, за жалост не можем да ги споменам руралните страни и селските населби, и то е мислене, не са повързани на канализационна мрежа. Буковска населба и Душничка населба. Замислете, повързани с насетнички явици. Не знам дали градяните знаят. Ако знаят, наистина ми е чудно како не реагират. Понад само 30% имаме разстоюване на атмосферска и канализационна мрежа. Така е. Да не зборувам инфраструктурно, що е супегалната канализация, коя още е от време на гелисите. Значи би сакала повторно да го кажем директора, да го Kravčita Lea, който знае за вероятно ще се случва. Дали знае колко е загадена реката Драгата и къде се излева всички тия четворократно сголемени пекълни загадувания и како се пречистват. Да не зборувам за разкриване на пречистителни станици по поедини единици, региони, индустрийски, индивидуални. Благодаря.